И здравейте, приятели! Аз съм Боба Петров. И как сте разбрали от заглавието, днес правим един епизод с Адриан и с Giz Gaming. И нека да започваме с епизода. Давайте, момчета, с Адриан сте ви играят първо. Първо ще играем аз и Благо. Добре, давай. Да започваме. Само да си оправя тук едно нещо. Добре. За неговия канал. Давайте сега. Така, сега ще спектетваме тяхната битка. Адриан играе с стабилен тех, защото има доста легендарни в него. А Благо играе с три легендарни деца, който е вразмат. Предполагам, от миналия клип видяхте, че на мен ми се падна от Legendary Chest Graveyard и на Благо му се падна, между другото, Graveyard. Да, обаче на мен ми се падна от Clan Chest Graveyard. Така, че може да отидете в неговия канал и да видите клипа. Така, как ми я спря. Скелетон армия е най-ужасната карта. Да. Може ако... Защо пусна лок на Fire Spirit-ите? Така, ти нещо май си дропнал с купите. Да. Ето ще се получи добре обаче. Така. Добре. Сега ще чуда къв... Сега ще чуда къв дек да си измисля грейвиарда. Аз да си избрах подходящ дек, между другото. Ти с това ли играеш Legendary картите всичките? Намериш някакъв хубав дек, защото просто имаш доста Legendary карти и така. Пуснах скелета на армия заради Inferno Dragon-а като цяло. Да не почна да ми атакува по това, по кулата. Благо, между другото, с тебе може да направим един бък. Какъв, с торнадото и голема? Бък. Аз забравих, че имаш лава хаунт. Че аз забравих, че имаш лава. Майнор още като е под земята и дълога като го удари, той му препречва пътя. Така ли? Там, е го ударил дълога, да. О, не, този електро, това електро изърче не ми харесва много, много. Майнор нещо трябва да пази доста. А, да, не ми харесва как се развиват нещата за сега. Не! Остави! Фейлна го! Фак! Ама го фейлна, да. Yes. Замина. Между другото, ако играят срещу Благо, той е много уязвим срещу Лава Хан Декла. А мое да, може да не го казваш, нали? Благо, аз знам. Другото. Може, може. Да, може. Така. Малко спойлери. Така, добре. Да видим сега какво ще направим с тази. Къде го пуснах този Inferno Dragon аз? Там ли искаш да го? Там ли искаш да го пуснеш? Не. А, не, това спарки... Това спарки не изглежда хубаво. Не изглежда много добре, да. Оу, два Inferno Dragon, what? Не. Така, добре. Е, ние имаме 3 минути да се победиме сега, все пак едва ли някой... Не, едва ли ще завършим на равен, всъщност. Не мисля, че... Аз мисля, че все някой ще победим. Е, и аз така мисля. То няма как. Има, в смисъл, ако и двамата игра... Ето тук е един майнер и тази атака... Да, точно... Вчера Благо на стрима, като играеш срещу Георги Байрактаров, къв бък стана с паркито. Да, това с парки би два пъти. И моето бък стане сега така, ще е добре. Е, това е... За тебе, Благо не. За мен изобщо няма да е добре обаче. Точно. Тук вече... Чакай сега. Защо си добив само талога и аз не знам? Защото ми
Ето сега ще пусна един лог, колкото е така. Между другото, Благо ме подкупи да играеме, да ме бие. Нали, Благо? Признай си. Не, просто ти написа първи аз. Месенджера. Добре, хора, победихме в тази ситуация. Сега нека да играем с Giz Gaming. Айде, Благо. Изпращай ми и такова. Аз между другото, този дек, който съм се направил сега е нов и го направих като ми се падна това. Като ми се падна... Грейвярна. Грейвярна, да. Саша, гледате, Алексис, не го направихте в преди. Айде да почваме сега. След това искам вие двамата да играете, за да видим кой... О, не, защо шеста арена? Защо шеста арена? А, грейвярд ти се падна от този легендари чест, за който говореше вчера. Да. Имаш ли го на клип? Имам го, да. Окей. Ама имам цял клип. Де, и ще го качвам в YouTube. Окей, качвай го. И добре дошли на Станфорд Бридж. Точно тъй. Така. Нека да видим. О, скелета на арми си набиха демиджа. Да, набиха доста демидж. Чувствате скелета на армията, ама майнера и Боблин Барела какъв демидж направиха. Ето и сега майнера ще вземе кулата без проблем. Са... Ох, как го прескочи мазно. Е, сега майнера взима Таора. Да, не, аз тук ще загубя. Чей малко? Това е спирит, на кой лево ти го пусна? 10 или? Май да. Това не е ли бък? Те не били трябва да са на 9? Не трябва да са на 9, да. What? Защо ти го пусна на... Нямам представа, честно казвам. What? Защо... Стана така? Нямам представа, явно... Когато ти играеш битки, много бъгове стават. Ту са спарки... Ай, само девети. Благо. Да. Ще трябва ми кажеш някой хубав дек ти. Еми. Ето видях се ли пък беше на десети. Да. Ама това ти няма, да нямаш мирър. Да. Е, така става, ако имаш мирър, да. Аз се пазиках. Аз знаех, че става мирър. Смисъл. Мирър качва. Такова, там зависи на какъв левел е точно. Тук май те взимам като гледам. Тук май ме взимаш. Тук май ме взимаш. А, не, не те взимам. Обаче инферното, че какво става? Благо, благо инферното. Да, бе, знам. Какво знаеш, той ти зекуват? Знам, знам. Спокойно. Лай, инферно, спокойно. Ако тук направи някакъв обрач, е много странно. Ама няма как да стане. Е, фарбол. Е, даже Бейби Драга насам взе Тауара. Еми, добре, давайте са вие двамата. Давайте са вие двамата да ви спектейтвам. Давайте, канете се. Айде, пешо да тъпила. Още един път. Благо, аз искам малко помощ между другото. Добре, ще помагам на... На кой да помагам сега? И на двамата ще помагаш. Добре. Не! Опа, без да цъкнах на грешен човек да гледам. Чайте малко, почнахте ли? Да. Добре. Сега. Спаркито атакува, добре и Боля атакува. Така, да видим какво ще се случи. Така. Добре. Спаркито с добра намеса в тази ситуация. Сега Инферното ще вземе Тауъра. Обаче, този... Инферно Драгана леко пречи. Охо, тука Инферно Драгана на БГ Каталунеса се справи добре, обаче добра намеса от страна на Gizzy Gaming с Ice Spirit. Всички играте много добре. И двамата играте перфектно. Особено с скелета на арми. Браво за демиджа. Благо ти направи, коментатора се превърна. Алексис Окачев. Да, каквото и ще да кажа. Добре, сега Хога атакува. О, добър Инферно Тауър между другото.
Това е една много важна карта Inferno Tower, просто аз повече харесвам фурната. Въпреки че искам да си слагам напоследък нещо Inferno Tower, ама ще слагам на място на фурната. Нека да видим какво ще се случи сега. Лава пупсовете се появяват. Да видим какво ще направи сега електрото. Абсолютно нищо. Добре, сега да видим. Тук е една сериозна атака. Виждаме, която може да стигне до пълен обрат в играта. До взимане на Тауър. Явно добра защита от страна на БГ Каталунеца. Но все пак добра игра и от страна на Supercell. Давайте, пускайте хора. Пускай хора, Supercell. Giz Gaming, давай. Ого, този Graveyard срещу Спарки. Ого. Така, добре. Давай, давай БГ Каталунеца, атакувай. Георги, ти гледай да се защитиш. Гледам, но ще е малко трудно. Ами всъщност ти имаш добър дек, специално срещу Спарки. Няма да имаш проблем с Спаркито. Виж, че по-голям проблем ти е Инферно Тауъра. За това, че не мога да атакуваш... ето. За това, че не мога да атакуваш с хора. Ще го изям накрая. Мразя го. Ми, гаден ти е срещу дека. Да, Ох, този точно. Инферно Драгън. Тая битка е доста равностойна. Доста е равностойно наистина. Въпреки Така. че той ме води. Така, охо, тук му свърши Инферно Тауъра на Беги Каталунеца, обаче той успява да спре Хограйдера с неговите скелетони. Да видим в момента какво ще направи самото Спарки. Да видиме. Почти взима Боулера. Добре. За сега добре се развиват нещата. Беги Каталунеца има шанс да играе само с Лок, за да победи в играта. Трябва обаче да се защитава много добре от този Грейвярд, който му бе пуснат. Да видим какво ще направи. Така, има Хограйдър, който беше стънтнат току-що. Много добра игра, много добра игра от страна на Giz Gaming. Да видим сега какво ще направи. И имаме победител, а именно BG Каталунеца е победителя. Браво хора, много добра игра. Значи, И какво става? надявам се Какво? този клип да ви е харесал хора. Ако е така, може да дадете палец нагоре, ако сте на такива клипчета, може да се абонирате за моят YouTube канал. Както и на тези двама господа. Точно този клип, довиждане и бай бай.